Бяла и червена премяна с безброй детски усмивки и празнично настроение парк 5 октомври посрещна старозагорци и гостите на града на връх 1 март. В уникална изложба на открито, наречена традиционно творчество и екологично образование, бяха представени стотици изработени с много вълнение, сръчност и фантазия експонати, сред които традиционни мартиници от естествени материали с усукан бял и червен конец, както и различни арт-инсталации и творби, свързани с актуалната тема за опазване на околната среда и рециклирането, част от образователните програми в детските градини. Поздрав към присъстващите отправиха заместник кметовете на Стара Загора Милена Желева и Надежда Чакарова. Анко брат имал петима сина и една дъщеря. Хуба! На тях завещал да не се разделят и да пазят България. След смъртта му те бързо забравили мъдрия бащин съвет. Братята тръгнали да търсят нова земя, а сестра им зачакала новини от тях. И добрата вест пристигнала с разпукването на пролетта. А Спарух изпратил по сокола си писмо, че намерил райско кътче на юг от река Дунав и ще се заселят там. Хуба избягала водена от сокола, на чието парче била вързана бяла купринена нишка. Цицата е отвела до новата земя, но в този момент вражеска стрела пронизала крилото й, а кръвта обагрила конеца. След като получил скъпата вест, че сестра му е при него, Спарух започнал да къса конци от бяло-червената нишка, възвал на ръцете на войниците и повтарял: нишката, която ни свързва, да не се прекъсва никога, да сме здрави, да сме весли, да сме щастливи, да сме българи. Бил ден 1 март лето 681. От тогава бяло-червеният конец е здравата нишка, която свързва българите по света в едно. Да сме здрави, сигурни и щастливи. Инициативата е подкрепена, приветствана и осъществена с много талант и емоция, вълнение и фантазия от малчуганите на 21 градини, 11 училища и 14 читалища на територията на община Стара Загора. По повод празника в общинска администрация настроение донесоха лично малчугани от детска градина Детски рай, средно училище Христо Смирненски, както и от основно училище Отец Паисий и село Калояновец.